jodiendo. Я бы фэнс бляха направили на карт. Там где има явно, ако на пляху да пиши някакъв босс, може да на търси. Значи той каза, че за такива по принцип босове трябва такова, трябва барбарин, който да хайтва един. Да смисъл, той с барба нали се хилва сам и няма проблем. Той има един барбарин, майто. Еми да, да. Само че трябва да се върнем ето отгоре да мога да... Не, бегайте, нека преба работа. Ще преба работа, да. Сега ще стане забавно. Толкова се разсетя, ще е лъжно. Съднявам, че няма да... Той тук е така, като седиме около ковчегато, няма да се разсетя, ще дойде. Виж, виж как... Виж как гони някой и то някой трябва... Аре, рък, моля ви се, не бягайте на там, защото се резет и ще да си е бе. Ага, а Барба има спел, който го танква, виж, не дето капитан, дето си го вика и то няма бяга даже. Не, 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 пичове, моля ви се, не. Добре, аре, още малко, още малко. Не бягай, не бягай! Мене гони, бе, мене гони, че са оттам, бе, не. Последната му фаза. Ми, да, да се надявай, че няма да стане гаф. А няма повече такова, подръща. Не, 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 преди да не се резетне. Мисля, че тук е така, ако седиме, няма да е проблем. Така обаче много хора да се бъде. Но то така трябва да мога да, да събирам, защото иначе. Останавайки с тия. Но още малко ще умре. Ок. Не мога да го правя. Дали ще даде експириенс това? Ачивмент сме си давал, предмети не давал. Обаче да имаме експириенс по това начин. Аз се чува, ако нищо не даде. И няма се чува. Айде, Закарум си джил да даде лека. На всеки 30 минути може би се спълна това. Даде се, даде некъв Закарум си джил. Да, е това е. А релик? Once carried by Martanus himself that can be used to activate altars in Mount Zavian.